Ще правим работа днес. Днес ние сме хората. Човека прави всичко, човека става. С него това. Иди за тука. Той е силата. Пари има, не бойте се. Патрона е тука. На мене. Ще ми даде малко пари, ще ми даде. Даваме, какви ми ще даваме. Roberto! Don't jump out the boat!